Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща. И в тези срещи, в тези предавания, ние се стараем наистина да ви запознаем с хора, които имат интересни, вълнуващи, понякога твърде необичайни срещи с другия свят, който ние наричаме невидимия свят на Бога. И днес в студиото ни имаме една специална гостенка от Италия, която ще сподели своето свидетелство. Оригинално тя е от Бразилия, но в момента е мисионер и служител и пастор в Италия. Останете с нас, ще бъде интересно и вълнуващо. И така, имаме две гостенки в предаването Среща. Едната ще ни превежда от италиански, а другата ще ни говори на италиански. Това, което ще чуем, вярвам, ще заинтригува всеки един от вас, ако останете с нас пред телевизионните екрани. Да кажем, добре дошла на нашата гостенка. Бенвенута ала ностра оспите. Ваня Бишети. Ваня Бишети. Buongiorno. Добър ден. Io saluto tutti. Аз поздравявам всички. Che è un piacere, una gioia essere con voi. Една голяма радост, едно голямо удоволствие да бъда с вас. Със сигурност много от българите живеят в Италия. Sicuramente tanti dei bulgari vivranno in Italia. Аз също обичам Италия. Io amo Italia. Pure. Как дойде в Италия? Come tu sei arrivata in Italia? Io sono arrivata in Italia perché... Ah, sono andata in Italia perché... Mio marito già viveva prima in Italia. Perché mio marito viveva prima in Italia. Lui ha doppia cittadinanza. Lui ha doppia cittadinanza. E siamo arrivati lì quasi 13 anni. E noi arrivamo lì prima 13 anni. E voi ancora vivete lì. И ancora vivete a Roma, in Italia. Noi viviamo a Roma, sì. Viviamo a Roma. Ние живееме в Рим. Ти си човек, който вярва в Бога. Tu sei una persona che crede nel Signore? Assolutamente. Gesù ha cambiato la mia vita. Да, защото Исус промени моя живот. Къде се запозна с възкръсналия Христос? В Бразилия или в Италия? Dove tu hai conosciuto Cristo risorto? In Brasile o in Italia? Io ho iniziato la mia vita cristiana in Brasile. Аз започнах моя християнски живот в Бразилия. Ho dato la continuità. След това продължих. In Italia. В Италия. Dove dall'inizio. Където в началото. Già ho lavorato proprio dall'inizio per il Signore. Където още от началото аз работих за Господа, още в началото. Добре, как стана така, че млад човек като теб стана християнин, повярва в Бога? Come è successo che una persona giovane come te è diventata cristiano e cristiana e creduto nel Signore? Grazie per i giovani. Благодаря ти за това, че ми каза, че съм млада. In verità oggi io quando ho visto che ho consegnato la mia vita a Cristo. Наистина днеска, когато си давам сметка, че наистина съм предала моя живот на Христос. Io avevo meno di 30 anni. Avevo di meno che 30 anni. По-малко 30 години, бях на по-малко 30 години. Però ho capito. Но аз разбрах, che era l'unico cammino. Че това беше единствения път. L'unica via. Единствената улица. La verità. Истина. Completa. È Gesù Cristo. Пълноценна е в Исус Христос. Какво се случи, че потърси Бог? Cosa ti ha fatto cercare Dio? Как разбра? Io ero completamente lontano da Dio. Аз бях много далече от Господа. O credevo in altre dei. Аз вярвах в други богове. E servivo altre dei. И служих на други богове. Io venivo sono venuto dall'occultismo. Аз идвам от окултизма. Credevo veramente. Аз вярвах наистина. Che l'occultismo c'è occultismo sarebbe la via e pътят, ma invece obace naistina ho scoperto
Аз разбрах, че в Исус е ла верита. Е истината. Какво правеше, когато се движеше в сферата на окултизма? Cosa facevi quando camminavi nella sfera dell'occultismo? Allora, da piccola io sono nata in una parte di Brasile dove lì è molto normale questo. От малка аз съм родена в една част от Бразилия, където това е много нормално. И la mia nonna, моята баба, mi ha insegnato questa via. Ме учеше на този път. Io credevo e аз вярвах. Ho fatto è una cosa che si dice è test di mediunità. Аз направих един тест на медиумнита. Ossia, io credevo. Медиуми, да, на медиуми. Io credevo. Аз вярвах. Io credevo che invocando. Че призовавайки. Una potenza contraria. Една сила, която е противоположна. Poteva gradire al Signore. Мога да съградя нещо за Господа. Perché non conoscevo. Защото аз не познавах. Perché nessuno mi ha predicato. Защото никой не ми беше проповядвал. Che Gesù Cristo è la vera via. Че Христос е истинският живот. Това е голям проблем и в България. Questo è grande problema anche in Bulgaria. Хората търсят духовна сила. Le persone cercano una potenza spirituale. Обаче не търсят там, където трябва. Però non la cercano dove deve essere. Esatto. Те искат да намерят силата вън от Божието слово Библията. Loro vogliono cercare la potenza fuori della parola di Dio che è la Bibbia. А там няма нищо, което е свързано с Бога. Lì non c'è niente che è correlato con Dio. Вън от Божието слово. Fuori della parola di Dio. Esatto. Точно така. Мисля, че твоето свидетелство ще докосне хората. Io penso che la tua testimonianza toccherà le persone. Какво чувстваш в себе си, когато влизаш в подобен тип сеанс или практика? Cosa tu sentivi dentro di te quando tu entravi in questi tipi di pratiche? In realtà io quando entravo, perché ero molto piccola, ancora ero una bambina. Наистина, когато аз започнах тези неща, бях много малка, бях още дете. Sempre una aspettativa. И винаги имах някакво очакване. Chi stava, il primo inganno è. Първото заблуждение е. Che stiamo gradendo al Signore. Че ние харесваме на Господа, когато правим. Che siamo vicino al Signore. Че ние сме близко до Него. Però è un inganno. Но това е една лъжа, това не е вярно. È una bugia di Satana. Това е една лъжа на дявола. E pensiamo. Ние мислиме. Che siamo nella via giusta. Че сме на правилния път, на правилната улица. E che tutti gli altri. И всички други. Избагляно. Са объркани. Perché la Bibbia dice, защото Библията казва, il Dio di questo secolo, че Бог на тоя век ha llegado, е затворил очите, да, l'intendimento, разбирането degli increduli, на тези, които са невярващи, affinché, докато che la luce dell'Evangelo, светлината на Евангелието, non venga a risplendere. Не почне да блести. И кога заблестя светлината на Евангелието? Когато дойде в Европа напълно, напълно ли посвети живота си на Бога? Quando è cominciata a risplendere la luce dell'Evangelo? Quando sei venuta in Europa, tu hai dedicato la tua vita completamente all'Evangelo? In verità, per la grazia di Dio. Perché tutto è attraverso la grazia. Наистина е заради Божията благодат, защото ние имаме всичко чрез тая благодат. Sentivo che lo Spirito Santo di Dio. Аз усещах, че Святия Дух на Господа mi convinceva. Ме убеждаваше. Ogni tempo. По всяко време. E ho donato la mia vita a Gesù. И аз предадах моя живот на Господа. Perché non c'è senso la vita. Защото живота няма смисъл. Ossia, non esiste vita. Или по-точно няма живот. Senza la vita di Gesù. Без животът на Исус. Какво представлява живота на Господа за тебе?
cosa significa la vita del Signore per te? La vita del Signore significa vita e vita in abbondanza. Живота в Господа означава живот и живот в изобилен живот. На практика, какво се случва в твоя живот? In pratica, cosa è successo nella tua vita? Какво ти носи щастие? Cosa ti porta la gioia, la felicità? Кое ти прави по-различна от другите? Cosa ti fa più diversa delle altre persone? Il shalom di Dio. La pace del Signore. Мирът на Господа, шалом на Господа. Perché nell'occultismo. Защото в окултизма le persone cercano, хората търсят qualcosa, нещо che non troveranno mai. Което никога няма да го намерят. И con Gesù, и с Исус, noi abbiamo il shalom. Ние имаме шалом или мирът. La pace di Dio. Божият мир. Una pace. Това е един мир. Che indipendente delle circostanze. Който независимо от обстоятелствата. Noi abbiamo la pace. Ние имаме мир. Che non si trova. Която не може да се намери. In nessuna religione. В никой нито една религия. Ma soltanto in Gesù Cristo. Но само в Исус Христос. Così. Ние живеем в един безмирен свят. Noi viviamo in un mondo senza pace. В едно общество, в което няма мир. In una comunità dove manca la pace. Дори да няма война в държавата. Anche se non c'è una guerra nel paese. Повечето от хората не знаят какво е истинско щастие. Maggior parte delle persone non sanno cosa vuol dire vera felicità. Но там, където Христос дойде, però dove Cristo venga, гаранция за неговото присъствие е неговия мир. La garanzia per la sua presenza e la sua pace. Esatto. Аз разбирам за какво говориш. Io capisco di cosa parli. Разбрах, че ти си служител на Бога. Io ho capito che tu sei una serva del Signore. Не само обикновен вярващ. Non solo una credente semplice. Но активен работник за Господа. Però tu sei una tu operi ti adoperi al Signore attivo nel modo attivo, sei attiva. Трябва ли да работим за Господа? И защо? Dobbiamo lavorare per il Signore e perché? Perché dobbiamo lavorare per il Signore? Защо защо трябва да работим за Господа? Perché dobbiamo. Защото трябва manifestare. Да покажем il regno di Dio. Божието царство. Tra le nazioni. На нацията. Perché il regno di Dio. Защото Божието царство è dentro di noi. Е вътре в нас. E deve essere manifestato. И трябва да бъде показано. Амен. Амин. Това е хубаво. А как? Questo è bello, però come? А как показваш? Come tu manifesti? Ти е Божието царство. Il regno di Dio. Evangelizzando. Аз евангелизирам. Nel caso nostro, noi abbiamo, в нашия случай, una piccola comunità. Ние имаме малко служение. Piccola, grande, perché малка Jesus Cristo, църква. Малка, малка или голяма, защото е в Исус Христос. Няма che crediamo che è un faro di Dio nella città di Roma. И ние вярваме, че нашата църква е един фар за Господа в градът на Рим, градът Рим. Si chiama Famiglia in Cristo. Нашата църква се казва семейство в Христос. Dove manifestiamo la giustizia di Dio. Където ние, където ние показваме Божията справедливост. Attraverso gli attitudini. Чрез начинът. Attitudini di amore verso il prossimo. Начинът да обичаме нашия ближен. Proclamando. Да прокламираме. L'Evangelo del Regno di Dio. Евангелието на Божието царство. Le buone novelle. Добрата новина. Manifestando. За да се покаже. Attraverso il frutto dello Spirito Santo. Чрез плодовете на Святия Дух. Как правите всичко това? Come voi fate questo? На практика. In pratica. Come imparate? Noi abbiamo nella pratica. Noi ние, abbiamo la comunità. Ние в действителност имаме служение, църква. Dove ci raduniamo? Ние се събираме. Come chiesa? Като църква. Crediamo attraverso la preghiera. Ние вярваме чрез молитвата. Che è altre popoli. Че другите нации. Che Italia. Ние вярваме, че Италия. Si renderà. Ще бъде. A re dei re.
ще бъде, ще се предаде на царят на царете. Signori del Signori. И на Богът на боговете. Gesù Cristo. Исус Христос. Predicando l'Evangelio della verità. Проповядвайки Евангелието на истината, на, на практиката. Aiutando le missioni. Помагайки на, на различни мисии. И nella pratica. И в практиката. La più grande pratica dell'Evangelo. По-голямата практика на Евангелието. È la testimonianza vera. Е свидет, истинското свидетелство. Che Gesù Cristo è vivo. Което, че Исус Христос е жив. Questa è la pratica più efficace. И това е практиката, която е най-ефикасна. Това са хубави думи. Queste sono le belle parole. Аз вярвам, че Бог ви помага в всичко това, което вършите. Io credo che Dio vi aiuterà in tutto quello che state facendo. Виждаш ли Божиите чудеса в, в твоята работа за Него? Tu vedi le miracoli di Dio nel tuo lavoro per Lui? Vedo, sì. Perché il miracolo. Виждам ги. Sabe qual è? Io vedo tanti, tanti miracoli. Аз виждам много, много чудеса. Perché il miracolo più grande. Защото най-голямото чудо è vedere vite salvate. Е да видиш спасени животи, трансформати. Трансформирани, променени животи, реставрати. Наистина реставрирани животи. Questo è il grande miracolo. И това е най-голямото чудо. Questa è la potenza di Dio. И това е силата на Господа. Questo è il lavoro dello Spirito Santo. И това само Святия Дух може да го направи. Insieme a una squadra. Заедно с една група. Una squadra forte. С една група, която е силна. Che crede. Която вярва. Che pratica. Която практикува. Che Gesù Cristo è il Signore. Че Исус Христос е Господ. Този свят има нужда от повече такива групи. Questo mondo ha bisogno di più di queste gruppe, cioè più gruppi di questo genere. И ние ще ви включим в молитвеният лист на Българска християнска телевизия. E noi vi includiamo dentro nella nostra lista di preghiera della televisione cristiana bulgara. Уважаеми зрители, аз искам да се обърна към онези, които ни гледат в момента, и то хора с ходатайствено служение, и да включите това семейство в Христос, тази е малка група от Рим с пастор Ваня, които работят за Бога там, където апостол Павел е прокламирал Евангелието. И да се молите за тях, да се молите за благословение, за подкрепа, за финансиране, за изливане на сила от свише. Така че молете се за Ваня Бишети, пастор Ваня Бишети, и за всички около нея. Аз току-що се обърнах към нашите телевизионни зрители. Луис адесо се е парлато кон телеспетатори. И ги призовах да chiamato, да се молят за вашето служение per la, per vostro ministerio a Roma. Аз вярвам, че не само вие ще имате награда. Io credo che non solo voi avete un premio, но и онези, които се молят за вас. E anche quelli che pregano per voi. Amen. Ние сме едно семейство. Noi siamo una famiglia. И трябва да се молим един за друг. E dobbiamo pregare uno per l'altro. За да имаме сила. Per avere la forza. Колко интересно Бог е направил своето тяло. E interessante come Dio ha fatto il suo corpo. Да сменя кръвта. Che devi cambiare il sangue nelle vene spirituali. Чрез застъпническа молитва. Con la preghiera di con la preghiera dei santi. И вие също се молете за България. Pregate voi per la Bulgaria. И за Българска християнска телевизия. E per la televisione cristiana bulgara. Аз се радвам, че от тая висота на служение. Io sono molto felice che da questa altezza del ministerio. Те чуват твоето свидетелство. Loro sentono la tua testimonianza. В края на нашия разговор. Nella fine della nostra conversazione. Искам да се обърнеш към камерата срещу теб. Voglio che tu ti giri davanti alla camera di fronte a te. Да кажеш няколко думи. E di qualcosa. Qualche parola, послание, което имаш в сърцето си за България. Che tu hai dentro nel tuo cuore per la Bulgaria. И да кажеш.
di qualcosa. E se tu se pomolis e dopo za, prega za nasce narod. Per il nostro popolo. Amen. Amen. Dice così: per l'albero almeno c'è speranza, che sta in Giobbe 14, versetto 7. Защото за дървото има надежда, че ако бъде отсечен, пак ще поникне и че филизът му няма да изчезне. Si è tagliato, rigermoglia e continua a mettere germogli. Даже ако коренът му остарее в земята и ако пънат му умре в пръста, quando la sua radice è invecchiata sotto terra e suo tronco muore nel suolo. Ok, vai avanti. A sentir l'acqua riverdisce e mette rami come una giovane pianta. Пак от лъха на водата ще поникне и ще прокара клончетата си като ново посадено. Io voglio dirti, аз искам да ти кажа, che anche senza tua vita, че дори твоя живот non c'è più speranza. Да нямаш повече, да нямаш повече надежда в твоя живот. Così come un albero senza radici. Така както едно дърво без корен. L'acqua della parola di Dio. Водата на Божието слово. Può dare vita alla tua vita. Може да даде живот на твоя живот. Gesù Cristo. Исус Христос. Può risuscitare. Може да възобнови. Ogni sogno. Всеки твой сън. Che è morto. Който е умрял. Perché Gesù Cristo si è manifestato. Защото Исус Христос се е показал. Per darti vita. За да ти даде живот. И vita in abbondanza. Живот в много, много голямо изобилие. In questo pomeriggio. И този следобед. Noi pregheremo per voi. Ние ще се молиме за вас. Chiediamo allo Spirito Santo di Dio. Ние ще искаме от Святия Дух на Господа. Che possa riempire la vostra casa. Да изпълни вашите домове. Il vostro cuore, вашите сърца, restaurare la vostra vita. Да рестабилира, за да възобнови вашия живот. И декларираме. И декларираме, che la nazione della Bulgaria, че българската нация appartiene al Signore Gesù. Принадлежи на Господа, на Исус Христос. Dio vi benedica. Бог ви благославя. In una maniera grandiosa. По най-невероятен начин. In nome di Gesù. В името на Исус. Амен. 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 Благодаря ти, Ваня. Grazie. За това, че сподели сърцето си с българските зрители. Тиринграция Ования, ке ту ай ай фато ай репито. Окей. Ti ringrazio Vania che tu hai dato al telespettatore, hai fatto vedere il tuo cuore, quello che hai dentro il tuo cuore. E neka Bog da blagoslavi putet i služenje tuti. E che Dio benedica la tua strada e il tuo ministerio. Vjerujem che io credo che в бъдеще ще започнем по-сериозна работа с Италия и с Бразилия. Nel futuro noi cominceremo un lavoro un po' più serio con Italia e con Brasilia. Така че ще се молим и за това. E noi preghiamo per questo. Поздрави на Италия. Saluta Italia. Grazie. И на цялата група от хора. Tutto gruppo di persone. С които служите. Che tu stai servendo. Amen. Аз вярвам, че Бог има много повече, отколкото очаквате или мислите. Io credo che Dio ha tanto di più di quello che voi aspettate o pensate per voi. Амен. Уважаеми зрители, имахме една хубава среща, едно хубаво време с тази бразило-италианка, която е предала живота си на Бог и е много щастлив човек. И ние трябва да бъдем щастливи. Но щастието не идва с пожелания, не идва с честитки по празниците или пък с добри думи на нашите рождени дни във Фейсбук. Щастието, истинското щастие, идва чрез вяра и упование в Създателят на световете, в Спасителят на човешката безсмъртна душа, нашият Бог и Неговия Син Господ Исус Христос. Молете се Той да влезе в живота ви. Молете се да получите Божият мир. Молете се и очаквайте наистина
да подпрете живота си. Много животи падат, много животи се сриват и става все по-често явление в нашата страна и в този провалящ се свят. Но онзи, който уповава на Господа, гаранция е, че няма да се поклати. Така че постройте живота си, подпрете се на онази вечна ръка, която създаде световете, и със сигурност промяната към добро ще дойде върху вас и цялото ваше семейство. Бог да ви благослови. Очаквайте ни в следващата седмица по същото време.